Документирам. Тук мажем с маслаценци. За по-лесно влизане в цилиндъра. Лагерчето. Далцето. Нагласям и сегментите. Трябваше да ги измим били. Няма да го смазваш. Няма сърце. Там отдолу нагласили. Сегментите? Сегментите са нагласени. Слагаме скобичката. Това за сегменти ли е тази скоба? Да. А мотора не може, защото го слагаш по друг начин цилиндър. Това е двигателя на изсеки. Ту-155. Ремонт на двигател правим в момента. Буталата ли му сменя? Какво правим? Да. Това е сегмент. А клапаните ще ги изтържим ли от агара? А? Всичко ще направим. Сменяме гумички на клапани и абсолютно всичко. И после пишем готов. Пали и газ дизели на хода. Дави се. Даже се. Не може да стане с тази скоба. Ще стане, ама малко е фалшива. Защо да е фалшива, бе? Защото Чакай. Шакова. Кой говориш тук сте пред камерата? Защо говориш на тема? Аз съм зад камерата, бе. Не знаят кой говори, едно си тите. Цял да ми се шматваш тук без тази камера, сами да иди. Какво ще да имаш това? За да свалиш двигател, виж какво трябва да направиш с трактора. Прилича на лагерна поличка. Можеш да го врътнеш много. Какво е ляво?